Хора, днес заради времето няма да снимаме. Утре обаче съм по-свободен. Може, ще пускам видео. И един ми се обади и каза, че ще купи водата за 10 лева. Като искам да кажа, ето всичко. Ето имаме 20 стотинки, имаме и 2 стотинки, имаме и водата. Днеска може да почна да снимам на Marvel Rivals, защото се договорихме с моя приятел, той ще купи водата и може да снимаме на Marvel Rivals утре. Така че ще получите двоен контент. Само да ви кажа, че за последните горе-долу 7 часа, защото аз пуснах видеото в 11. 15 часа вече е на живо. И вече имаме 11 абонати. 11 абонати. Имаме 8 лайка и 44 показвания. Сега ще обърна камерата, за да видите, че не ви лъжа. Ето в канала ми. Видеото е 1 стотинка. Ето може да видите в десния ъгъл. Някак хората гледат само по 4 минути. Имам 11 абоната. Това, че 28 дни, аз вчера го създадох през нощта. 19 показвания. Имаме 50 минути гледане, което е много. Имаме 44 показания. Да знаете, днеска няма да мога да снимам, защото трябва да си напиша домашните. И така, благодаря ви за подкрепата само за първия ден. То дори няма и ден. И чао, ще се видим утре. Забравих да ви кажа, че може в коментарите, ако ги пуснате, защото миналото клипче няма коментари, за жалост. Утре ще бъде втори ден. Защото днеска вали и няма как да... И няма хора изобщо навън. Първо, че е много топло и ще умра от студ. Така че това е. Аре, вече наистина чао. Ще получите Marvel Rivals днес. Така че вече е наистина истинското чао. Обещавам ви.